Кьорфчека къде? Ама какъв кьорфчек, никой няма, бе. Чакай, ма къде? Още не си се намерил, бе, лягай така сега, бе, чакай сега. Чакай. Ето, пий това. Ставай, лягай така, ставай да го пиш това. Така. Ставай да го спиш, бе, ставай, бе. Не мога от тебе да стана. Да. Ставай. Какво беше това? Отрова ли ми фърляш? Не. Това е Bactology антистрес пробиотик от Болгарбиотик. Какъв антибиотик? Болгарбиотик пробиотик. Болгарбиотик пробиотик. Кажи го. Болгарбиотик пробиотик. Той нещо, знаеш колко пъти съм го пила заради тебе? Заради мене? Да ми маха стреса от главата ти. Сега и на твоята ще маха. Аз стрес нямам, кажи ми къде? Ето виж, имаш стрес, виж какво си напрегнат си. Как няма да съм напрегнат, тома? Мемед видях. Няма, бе, какъв мемед, призрак си видял, бе, Мечо. Спокой се, спокойно, бе. Какъв призрак, ма? Сега ще ти казвам. Ти идваш сега от отвъдното. Прясно се върнал в Българията. Халюцинираш. Нормално да ти е лошо. Там на Германията свикнал си на хубавото. Сега идваш тук нормално да ти се повръща. Какво да халюцинирам? От вратата като кокомявка се показа. Спокойно. Сега ще те оправят тези хапчета, ще те примахват стреса, ще ти връщат бактериите и всичко ще е наред. Стомахът ти как е? На топка! То ще те излекува. Вътре има пробиотик с полезни бактерии.